Кой не я знае, на здравеци на розите елхай, на небето чак опира по лините, като море са ширни равнините. На запад, ако тръгнеш от морето, или юг очи надалека, говорили на български сърцето, България си моята страна. България вековна и красива, растат се след твоите деца и знай, че любовта към теб година и вече огън страсти светлина. И
учители и приятели, по повод националният празник на България 3 март, Клуб по народни танци 7-8 ви поздравява и ви изпраща сърдечен поздрав по повод проекта Ръка за ръка и сърце до сърце, който ни събира извън граници и разстояния. Нека българският дух, ритъмът на хорото и силата на нашите традиции ни свързват завинаги, където и да сме по света. Да вървим напред заедно. Ръка за ръка, сърце до сърце, всички заедно. Но най-важното, и тук и там, има хора, които пазят корените си. Далеч от родината, но близо до сърцето й. Честит 3 март! Скъпи деца от втора група, миньони и учители в детска градина. Детство малко наре, честит 3 март. Да сте живи и здрави и винаги да обичате България. Три символа гордо се веят, три символа душите не пеят. Бяло, зелено, червено, весе ти знаме свещено. Всички азбукарчетата изпращаме много специални поздрави до директорка Веселина Пева, госпожа Иванка Консулова, госпожа Мария Кепева и госпожа Петя Тонева. Днес, на 3 март, от сърцето на Глазгоу, изпращаме най-сърдечен поздрав към нашите приятели в България. Това е денят, в който си спомняме кои сме, откъде идваме и защо свободата, езика и паметта са толкова важни. Тук, далеч от родината, в българско училище Азбукарче, пазим живи българските корени. Чрез песни, танци, стихове и празници предаваме на децата духа на България и им помагаме да растат горди, че са българчета, където и да са. За нас този празник е още по-специален, защото връзката между учители, деца и приятели остава жива навсякъде по света. Сърдечни благодарности и поздрави отправяме към детска градина детство, село Мало Конаре и най-вече към прекрасните миньони от втора група. Скъпи деца, пазете България в сърцата си. Говорете езика и помнете, че вие сте бъдещето на България. Нека пазим жива България, ръка за ръка, сърце до сърце, обединени без граници. Честит празник! Скъпи колеги, скъпи приятели от детска градина детство, честит 3 март! На тази така важна историческа дата искаме да поздравим вас. Именно вие сте хората, които изграждате основата, върху която децата израстват като достойни и горди българи. С първите стихчета, с първите български песнички, с онези малки, но съдбовни стъпки към себеосъзнаването. Вие давате корен, давате посока, създавате първата любов към България в детските сърца. Това е нашата цел тук, на хиляди километри от родината, защото България е навсякъде, където се говори български език и се пазят българския дух и традиции. Ръката ни е протегната към вас за приятелство без граници в името на общата ни мисия. Честит празник, скъпи колеги! Бъдете здрави, силни и вдъхновени! Уважаеми колеги, скъпи деца! От името на екипа на втора група към детска градина детство, село Мало Конаре и лично от мое име ви поздравяваме най-сърдечно с националния празник на България 3 март. Тази дата е символ на силата на българския дух, който не признава граници. За нас е вълнуващо да знаем, че на хиляди километри от тук, в
красивия Глазгоу, вие пазите жив пламъка на нашето четмо, писмо и памет. И е истинска чест да се обърнем към вас, пазителите на българския дух в далечна Шотландия. Уважаеми колеги, за нас е наистина вдъхновяващо да проследим вашата дейност в Глазгоу и да знаем, че там растат малки азбукарчета, които носят България в сърцето си. Скъпи деца, вашето старание да учите родният език и да познавате историята ни е най-големият подарък, който можете да направите на родината си. Бъдете горди с корените си, защото България е навсякъде, където се чува българска реч. Изпращаме ви много слънце и топлина от Тракия. Нека празникът ви донесе много радост и самочувствие. Нека децата растат здрави, любознателни и с високо вдигнати глави. А вие, колеги, да намирате вдъхновение във всяка българска дума, изречена в класната стая. Честит празник! Да пребъде България! Скъпи азбукарчета от Глазгоу! Днес е ден на памет, признателност и гордост. Макар че сте далеч от родината си, вие сте живата връзка с нея. Във всяка българска дума, която произнасяте, във всяка българска песен, която изпявате, във всяка буква, която изписвате, топти сърцето на България. Вие сте нейното бъдеще, светло, смело и достойно. Носете България в сърцето си с любов. Пазете езика ни като свещен. Преди много години хората са дали живота си, за да я има днес свободна България. Днес вашата мисия е друга. Да я носите в сърцето си, да я помните и да я обичате. Честит 3 март!